Здравейте хора, аз съм Миленчо и сега ще играем CS. С един мой приятел, нали, играл съм с него, влизам от едно. Ето са. Играхме. Чакай да му пишем ярд. Ето. Сега това е голяма прода, знаете. Защо ми е толкова голям мерник? И хора, аз го килнах. Шайте. Презаредам. Ето. Ето са. Пак играме ярд. О, ес! Малко некадърно стрелях. Да ви кажа. Нали, пишете в коментарите. В момента, нали, ние си имаме наш клан, който се казва Sky. Някакъв влезна. Дали ще го кюнем? Той влезна от него. Не. О. Кюна го. Чакай да заложа бомбата. Така. Ето ако ме кюне, мачи се. Как ме кюне така? Има ли да филскит? Ей, дано да няма. Чакайте, няма, ес. Или има? Не, няма. Кога? Ей, що обезвреди, бе? За съжаление, то обезвреди бомбата. Ето виждате. И сега ни води в кюловете. Ето, трябва да пиша ярд. Да се срещаме. И хора, аз го хедшотнах. Ой, да бе, той Цимка ме удари яката. Как ме куцна. Шокате, бе. Как обезредил бомбата? Не знае. И дами господа, той ми наби хедшотка. Кажете ми, не е ли про? Яти човек. Ние си имаме наш клан, който се казва Sky. Да бе. Това ми идва. Да бе, как ме кюна, бе? Другия зад него. Хора. Това е палено, брат. Да, зацепи ми копчето. Седем 4 сме. Да бе, как ме кюна? И ти хора казах ви. Иначе аз снайп съм по-добър от него. Да ви кажа. Да. Сигурно е пуснал хак, не го знам. Как така ме кюла? Мале, кога стана 9 кила, бе. Да бе, хора, това май си е хак. Да, това отзад, това е ясно.
приятели. Това другия сигурно минава зад него. Чакайте. Той минава от мене. 0-2. Лили мале. Гати човек. И хора, закиване бързинката. Да. Ох. 5-9 съм. Той е 12-2. Мале. Фарин хол. Ома ще стане стресна. Да бе, хора, видяхте ли? Гати човек. Пет-10 съм, мале. Ама води с 9 кила. Що фърли тази да слепи тук? Това да влизне сега да го кинат. Какво е гадно? И да. О, да! Взе химката. Това гледайте какво става. Ти си. Заповядай. Това с капаните бомби. Това да заповядате. А ти това демидж. Юна го взема новата имка. Заповядайте ми, лорд. Той купи трътка, нали аз така наричам. Извинете. Мале, той стреля като луд. И аз му набих хедшотка. Това са да не вземе. Не. Маш се. Хора. И това беше от мен. Очаквайте още клипове от поредицата ми на CS в този сервер CS Плевен. Чао! Абонирайте се, харесвайте.